Господин Спасов, загуба, коментара ви за двубоя. Първо искам да честя победата на Марек. Мисля, че така през второто полувреме се противопоставихме, имахме си нашите положения, за които трябва да съжаляваме според мен. И че мисля, че един добър матч за ниво В група, особено през второто полувреме, имаше двуостри атаки към двете врати. Мисля, че се получи хубав матч. Цветан Вински, старши треньор на Марек, преди малко заяви, че сте добър отбор, който трудно ще губи у дома. Сега целите какви са? Естествено запазване на мястото, но много отбори са вече забъркани в там битката. Аз първо искам само да препомня малко, защото може би повече хора не знаят. Кога започнахме? Да, ние започнахме много късно, още първия сезон стягахме отбор за областна група и така дойде покана от Зоналния съвет за участие в Западна В група. Имахме на разположение 15 дена, за да загубим някакъв отбор и без подготовка беше трудно първия сезон. Сега имаме нови 12-13 човека, взехме нови футболисти, който знаете, че е нормално, не може за 20 или 30-40 дни да се загуби нов отбор. Трудно е, още в началото сработват самочетата, някои дойдеха непосредствено преди първия матч. И мисля, че от матч на матч стоим по-добре и ще играем все пак. Целта ни е оставане в групата и ще се борим до последно за това нещо. Явор Въндев и Николай Манчев, двама опитни футболисти, и така дават разликата в играта. Да, все пак, плюс това, ако гледаме реално на нещата, в смисъл това са такива за мен технични футболисти, които все пак и този стадион не позволи да разгърнат тяхните възможности, плюс това имаше и много силен вятър, който допълнително затрудни играта като цяло и на двата отбора, според мен. Не изравни ли лошия терен, може би, качеството на двата отбора? Аз нямам много голяма представа от това в какво състояние е Марек като цяло, но мисля, че повлия на играта лошия терен. Имаше много нерви около съдейството и вие имахте претенции от Марек, също имаха претенции. Какво се случи? По принцип винаги аз така съм си казал, не коментирам съдейството и този път няма да го коментирам. Има други органи и хора, които трябва те да го коментират. Германия, Чепинец и Вихрен може би са отборите, които ще са конкурентите от Западно в късеното? Според мен не са само тях. Според мен са 7-8 отбора от втората половина на таблица, които всеки един при една издънка в къщи може да го завърти и да мине на последните места в зоната на изпадащето. Така че всички отбори според мен са застрашени. Там мисля, че до 11-12 место, така че нищо не се знае. Да, в рамките на 3 на 5 точки, което не е много голяма разликата и мисля, че специално тази година оставане в групата ще е много спорвано. До последно, според мен, няма да се знае кои ще са отборите. Благодаря.